Здравейте, скъпи мои Blessed Love-чета и скъпи мои дами! Благодаря ви, че отново сте с мен, Blessed Love, в нашия канал и един ридинг на женската енергия. Ридинг, който ще направим с специалните Soulful Woman карти, които са за женската енергия. В тази част на ридинга вие ще си изберете един от изборите, а в другата част, която ще бъде отговор, ще разберете и каква е вашата женска енергия. Изборите ни днес са избор номер 1. Ако искате, може да ги гледате така, че да се припознаете в някои от дамите, а може просто защото конкретната картинка повече ви харесва от другите. Това е избор номер 1. Така, избор номер 2 и избор номер 3. Това са нашите Divine Feminine момичета, които виждате по най-вече личните ридинги. Така. 1, 2, 3. Помислете си, през това време аз ще изкарам по една карта от Soulful Woman и след това ще изкарам по една карта от Дека на сексуалните фантазии. А във второто ни видео ще разберете и отговорът. Имаме папка плейлист за женската енергия, така че ако искате да видите повече ридинги с точно този дек с карти на женската енергия, има интересни теми, които съм поставила назад във времето. Те са таймлес, така че може да отскочите до нея и да си направите и още някой ридинг на тази тема. Нека да видим сега женската енергия за трите изборчета. Така, за избор номер 1, за избор номер 2 и за избор номер 3. Сега от дека на сексуалната фантазия ще изкарна също по една карта, която да допълни посланието за женската енергия. За избор номер 1. За избор номер 2. И за избор номер 3. Това е, мили мой, прегледайте отново, изберете си и ме очаквайте в видеото след 24 часа, в което в тази игра на женската енергия ще разберете и всъщност какво е вашето послание от Soulful Woman. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро. Blessed Love!